Отпадна топлина – невидимият ресурс. Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Знаеш ли, че огромна част от енергията, която използваме, всъщност просто се разсейва като топлина? Това е отпадната топлина, невидим ресурс, който губим всеки ден. Какво е отпадна топлина? Тя се отделя при работата на машини и двигатели, при отоплението и климатизацията, в сървърните помещения и дори в канализацията след един обикновен душ. Често температурата е ниска, но количеството е огромно. Видимо или не, топлината излиза от производствени линии, от електронни съоръжения, от системите за климатизация и от битовите уреди. Много места – една и съща загуба. В някои процеси до 50% от вложената енергия може да се губи като топлина. В национален и глобален план това са милиарди евро пропуснат потенциал, пари и ресурси, които биха могли да се използват по-добре. Защо това е важно? Защото тази загуба означава три неща – по-високи сметки за бизнеса и дома, повече емисии от изгаряне на горива и по-голяма зависимост от вноса на енергийни ресурси. Това е системен риск и за климата, и за икономиката. Решение – топлообменници и рекуперация. Добрата новина – решенията вече съществуват. Топлообменниците прехвърлят топлината от горещ поток към по-студен, без да ги смесват. Например, въздухът, който излиза от една сграда, може да затопли свежия въздух, който влиза. Рекуперацията намалява нуждата от допълнително отопление. Решение – топлинни помпи. Топлинните помпи позволяват да повишим ниска отпадна топлина до полезни нива. Така топлината от сървърни зали, хладилни инсталации или промишлени изпарители може да се използва за отопление или за технологични процеси. Реални ползи за индустрията. В индустрията рекуперацията може драстично да намали разходите. Представете си завод, който губи 40% от енергията си като топлина. С рекуперация тази енергия може да загрее вода или въздух предварително, намалявайки потреблението на гориво и емисиите. Социален ефект. Оползотворената отпадна топлина не печели само бизнеса, тя може да отоплява болници, училища и жилищни райони. Това е пример за решение, което дава икономически ползи и социална стойност едновременно. Има и по-напреднали подходи – сезонно съхранение. През лятото, когато охлаждаме сгради, излишната топлина може да се съхрани под земята. През зимата тя се извлича и, с помощта на термопомпа, затопля сградите. Това означава, че топлината от юли може да ни помогне през януари. Технологиите са доказани и вече се прилагат в различни мащаби, от големи индустриални системи до кампуси и жилищни комплекси. Предизвикателствата са предимно организационни и икономически, но правилните бизнес модели и регулации ускоряват внедряването. Инвестицията в рекуперация и топлинни помпи често се връща чрез спестена енергия и по-ниски разходи за гориво. За много предприятия това означава по-добра конкурентоспособност и по-ниски експлоатационни разходи в средносрочен и дългосрочен план. Освен икономията, ползите са и екологични. По-малко емисии, по-малко нужда от допълнително производство на топлина и по-чист въздух в градовете. Това е важна част от енергийния преход. За фирмите, разгледайте възможността да измерите и да рекуперирате отпадната си топлина. За общините, подкрепете проекти за локални топлинни мрежи и сезонно съхранение. Малки стъпки в правилната посока водят до големи ефекти. Отпадната топлина не е отпадък, тя е ресурс, който вече произвеждаме. Колкото по-добре управляваме този ресурс, толкова по-ниски са сметките, толкова по-чиста е средата и толкова по-независими ставаме. Ако темата ти е важна, сподели това видео и го изпрати на колеги или ръководители. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.